Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа няколко вида смях, които мене лично ме карат да не се чувствам много добре. Нека да започнем с първия вид. Това е. Лично това малко ме плаши, не знам за вас. Продължаваме. Това смях ли? Този. Вижте само този как се смее. И става червен. Ако ви е харесала поредицата, абонирайте се, харесайте и продължаваме нататък.